На 26 и 27 септември 2017 година в Кюстендил се проведе четвъртия годишен конгрес на Българския съюз по балнеология и спа-туризъм. Партньори на конгреса бяха Министерство на туризма и Община Кюстендил. За домакин бе избран град Кюстендил, който има 20 вековна история като балнеоложки курорт. Миналата година за най-бързо развиваща се спа дестинация бе отличен град Хисаря. Той е първият български град, станал част от инициативата на Европейската спа асоциация по пътя на римляните, която включва градове с римско наследство. Това безспорно е повод за гордост. Но какви са другите предимства на град Хисаря, научихме от срещата с кмета на града Пенка Дойкова, те, която включва градове с римско. Какво успяхте да направите за тази една година? Ами община Хисаря е утвърдена спа дестинация. Нашия курорт се развива непрекъснато, дообогатява се, предлагаме нови и по-разнообразни неща за туристите, които посещават нашия град. Мисля, че имаме прекрасни бази за отдих, за релакс, за възстановяване. Дообогатява се културния туризъм. Имаме реновирани културно-исторически дадености, като римските терми в град Хисаря. Туристите могат да ги видят, могат да видят стари басейни с минерална вода. И мисля, че това е дообогатява нашите предизвикателства към туристите, които посещават Хисаря. Заедно с това се стремим да обогатяваме и културния календар, като всяка година внасяме нови мероприятия. Тази година за втори пореден път се проведе Народния събор Хайдут Генчо. Правим вече и спортни състезания за децата. Велосъстезанията са традиционни, така че стремим се да разнообразим престоя на хората, които са в града. А какви са туристите, които ви посещават предимно от България, от чужбина и на каква възраст са? Туристите, които посещават Хисаря, са предимно българи, но статистиката показва, че интересът от страна на чужденците се увеличава. В момента, може би, най-голяма посещаемост от страна на израелци. Идват гърци, англичани, немци, така че мисля, че ставаме все по-популярни извън границите на нашата страна, което е престижно за нашия град. А ако трябва да направите вашия личен топ 5 в Хисаря, където може да разведете, когато дойде един представител на Израел, например, кои биха били тези 5 места, на които бихте го завела? Имаме уникална крепостна стена, която може би е най-добре запазена в нашия град и се заслужава всеки турист да я види. Тя е дълга 2300 метра. Всичко зад нея, което е заградено, е археологически резерват, в който имаме римски терми, обществена сграда, търговска сграда, казарми запазени. Неща, които всеки заслужава да ги види и да се гордее с това, което разполага нашия град. А най-голямото наше богатство е минералната вода. Благодарение на нея е създаден древния ни град, която и до сега не е загубила своите лечебни качества и до сега лекува, подмладява, разкрасява, така че това може би е най-ценното за нашия град. Имаме прекрасни паркове, които могат да се видят и хората да се насладят. Имаме чудесен климат и много-много природни дадености. Средна гора е една прекрасна планина, лесно достъпна, която всеки може да се наследи на дадености, които има в нея, на билките, които може да погледне. Не на последно място са и народните обичаи, които са характерни за нашия регион и които могат да видят по време на празниците на града, на Еврофолк. Така че имаме много неща, които можем да изненадаме нашите туристи. Още повече при нас вече се предлага и винен туризъм. Имаме една прекрасна винарска изба, която могат да опитат вино, да се насладят и на винени процедури. Така че мисля, че туристите има с какво да ги изненадаме. Прекрасна винарска изба, територия. Кюстендил е вторият град, включен в инициативата по пътя на римляните. За да покажат богатото му културно и историческо наследство, домакините на четвъртия годишен конгрес на Българския съюз по балнеология и спа-туризъм бяха подготвили специална програма за българските и чуждестранните участници.
Градът разполага с регионален исторически музей, който предлага богати археологически, нумизматични, етноложки и исторически експозиции. Безспорно, една от най-големите забележителности е късноантичната и средновековна крепост Хисарлъка. Също така интересна е и най-старата запазена църква в Югозападна България, Свети Георги, датираща от 10-11 век. Разбира се, няма как да се мине и без художествената галерия, която носи името на Владимир Димитров Майстора. Именно там домакините от община Кюстендил изненадаха гостите с интересна музикална програма. Във втората вечер на четвъртия годишен конгрес бяха раздадени и превърналите се в традиционни награди на Българския съюз по балнеология и спа туризъм. Те отличиха най-добрите практики в 7 категории в областта на балнеомедикал и спа туризма. Призът за най-бързо развиваща се спа дестинация бе присъден на Кюстендил. Господин Пълнов, честита награда за най-бързо развиваща се спа дестинация. Честито, поздравления! Благодаря. Много съм радостен. Разбира се, оценка за екипа ми и за всички наши съграждани, така че съм изключително щастлив. Със сигурност е заслужена абсолютно наградата. Вие сте и домакин на четвъртия конгрес на БУП СПА, което също показва, е ясно доказателство за това, което сте постигнали все пак. Надявам се. Имаме още много работа, но всъщност е оценка за професионализма. Много се радваме, че сме в това семейство на БУП СПА. Така се зареждаме с много позитивни емоции, с много професионализъм. Се надяваме в бъдеще да радваме нашите гости. Кои са следващите цели, които си поставяте в развитието на Кюстендил като спа дестинация? Разбира се, повишаване на качеството на продукта, акценти в екологичното земеделие и се надяваме в рамките на 5 години посрещнем 500 000 турист. Пожелаваме и повече от тази цифра, която сте си поставили. Успехи и честито още веднъж. Благодаря от сърце. За най-добър спа хотел бе обявен Hot Springs Medical и спа в село Баня Разложко. Честита награда за най-добър спа хотел. Поздравления първо. Благодаря. А с какво я спечелихте според вас? Не е просто хотел. Имаш чувство, че винаги си бил там. Същевременно си много специален. Обгръщате домашен уют. Симпатичното и любезно отношение на нашия персонал и всичко, което правим, е изключително много се харесва. Хората ни се тръгва. Ние създаваме един съвсем нов продукт, който няма нищо общо с правилното до момента. Това е една концепция много модерна, много европейска, много интелигентна и се включва много добри професионалисти. Какво представлява тази концепция? Някакви специални услуги, които предлагате? Разкажете по-подробно. Изключително професионална спа зона, наистина професионална. Уникални, великолепни басейни, открити, закрити, спортни съоръжения, медицински център. Скоро почваме да изграждаме и земеделско стопанство, биостопанство. Имам още няколко идеи, които сега не искам да ги споделям, но наистина ще бъдат много интересни. Нещо, което в България не се е правило, това е според мен развитието на този бранш. Какви цели си поставяте за следващата година? Нашите цели не са свързани само с една година. Ние в перспектива ги виждаме нещата в развитие и имаме неща за правене близки 5-6 години. Следващата година е едно от нещата, които ще направим, е изграждането на земеделско стопанство. Скоро направихме, например, това е вече свързано с спорта, скоро направихме два професионални тенис корта.
които ще бъдат закрити с, ще бъдат покрити с балон през зимата. Пожелаваме ви много успех и още много награди, оценяващи труда ви. Успех! Благодаря и на телевизията вашето също. Като най-добър медикъл спа курорт бе отличен Севтополис Балнео и спа, град Павел Баня. Честито първо! Благодарим. За нас е чест и удоволствие да бъдем оценени по този начин, защото обичаме това, което правим. Правим го с любов и се радваме на високата оценка. Кое е по-специалното, което предлага вашия хотел? Medical Spa Hotel и услуга, която е свързана с балнеология, физиотерапия и рехабилитация. Имаме претенцията и желанието, амбицията да го направим на европейско и световно ниво, да покажем, че в България могат да се случват нещата качествено и на високо ниво. А какви са амбициите, които си поставяте за следващата година? Да имаме нов проект и нова цел, понеже този хотел е с много висока заетост. Тази година ни предстои да проектираме нов обект с много нови изненади и много нови допълнения, които ще бъдат правени в България за пръв път. Пожелаваме ви много успехи и още много награди. Нови допълнения. Награда за най-добра спа концепция получи Aqua House Thermal & Beach в Свети Свети Константин и Елена. Честита награда, поздравления! Благодаря ви много. Благодаря, разбира се, и на всички колеги, които ни гласуваха това доверие и ни предоставиха тази награда. Това е един много интересен приз за концепция. Каква точно е вашата концепция, с която успяхте да спечелите? Имаме честта да бъдем първата компания в България, която успя да реализира термален комплекс, който е самостоятелен, не е придата към хотел и се намира на брега на морето, което позволява да бъде съчетана в 14 разнообразни водни съоръжения, силата и въздействието както на лековитата минерална вода, така и морския въздух, климатолечението, възможността за плъжване през лятото, така че морската и минералната вода, както и морето и цялата природа на нашия курорт Свети Константин и Елена, да може да въздейства емоционално и върху здравето на всички наши гости. Получихте и страхотен комплимент от Чила Мезоси, която каза, че ако не знава, че това място се намира в България, щяла да си помисли, че е в Швейцария. Да, обичайно такъв тип концепция е разпространена в от векове до, бих казала, наложените традиционни европейски курорти, както и в съвременните такива модерни комплекси, изградени в Германия, в Австрия, в Швейцария. Щастливи сме, че и членовете, и добрите опитни професионалисти, и маркетингови експерти на Европейската спа асоциация, и нашите клиенти, което също е много важно за нас, оценяват нашия продукт, нашия проект, всички интериорен дизайн, външен изглед, общи услуги, които предлагаме като продукт на световно ниво. Какви цели си поставяте за следващата година? Следващата година е особено празнична за нас. Свети Константин и Елена е първият морски курорт, който е институционализиран като такъв с решение на област Варна. До година ние празнуваме 110 години. Надяваме се, че в съзнанието на всички туристи и хора ние ще се върнем отново, не само като морска дестинация, а и като спа дестинация. Пожелаваме ви го от сърце. Много успехи и още много престижни награди. До нови срещи. Благодаря. За най-добър медикъл спа комплекс бе определен Медика Албена. Честито! Благодаря ви! Много се радвам на тази награда. Получаваме за пръв път такава сериозна и престижна награда. Какво прави вашия екип, което не правят другите медикъл спа центрове в България, за да бъде уникален и да бъде отличен с тази престижна награда? Нашия център има история вече 31 години. Основното, което е нашата насоченост и това, което съм заварил аз, е насоченост към чуждестранни туристи.
Нашата работа над 95% е с туристи от Германия, Франция, Белгия, Русия. Това е един контингент около 2000 до 2400 човека, които изцяло преминават курсове на лечение на хронични заболявания. И хубавото при нас е, че и това, което нас ни радва, че нашите пациенти се връщат отново. Имаме пациенти, които повече от 10 години ежегодно идват при нас за курсове на лечение. Това не знам в България да има друг център, който с такъв контингент да работи толкова продължително време. Това е най-големия резултат, който ние имаме и който нас най-много ни радва. Какви цели си поставяте за следващата година? Основната ни цел е да увеличим бройката на немските туристи. През тази година направихме известен пробив в скандинавския пазар в Норвегия, което се мъчим повече от 10 години и искаме оттам да увеличим бройката на пациентите ни в скандинавските страни, да разширим географията на нашите туристи. Искаме да може да осигурим това, което вече години наред работим и за което аз говоря 2 дена. Самите туристи да идват и здравните каси на съответните страни да заплащат за техното лечение, което е нашата цел. Така ще може, сигурен съм, че не в проценти, а в пъти ще увеличим бройката, ако постигнем това. Пожелавам ви много успехи и много такива престижни награди от тук нататък. Благодаря, успехи на вашата телевизия. Приз за най-добра българска спа козметична линия взе Роза Импекс. Честито първо! Благодаря за признанието. Това е много радостно за нас. Компанията е на повече от 20 години. Правим износ в повече от 40. Доказва се първо в чужбина и после в България. Така че вървим по обратната стълбичка, но това ни помага изключително много вече. Успявате ли да се преборите с конкуренцията на световните марки, които със сигурност имат доста повече възможности да се налагат като спа козметика? Да, всяка, разбира се, марка има свой собствен път, има свой таргет, така че ние не сме толкова конкурентни, така както да се пречим. По-скоро в конкуренция се залага истината и оттам всеки търси своя път. Не мога да кажа, че ни пречат, нито ни на тях. Хубаво е да няма нелоялна конкуренция, т.е. всичко да бъде както изисква законодателството. Какви цели си поставяте за следващата година? Ами целите винаги е така, целта винаги е една, все по-високо и по-високо, докато стигне слънце. Пожелаваме ви много успехи и още много престижни отличия. Благодаря. За вашата работа. Благодаря на вас. Награда за цялостен принос към Българския съюз по балнеология и спа-туризъм получи доктор Таня Ангелова. След приключването на 4-я годишен конгрес, екипът на Balkanica Music Television се срещна с Сийка Кацарова, заместник-председател на Българския съюз по балнеология и спа-туризъм и вице-президент на Европейската спа-асоциация. Приключи 4-я конгрес на Бобсла, при това изключително успешно. Поздравления! Благодаря ви много на вас и на вашите зрители. Наистина виждам в лицата на хората, че сте доволни, защото свършихме добра работа и надявам се от тук нататък да продължиме с плановете, които си начертахме, защото са доста амбициозни в полза на развитието на Balneo Spa и Wellness продукта на България. Със сигурност бяха поставени много въпроси, но намерихме ли достатъчно отговори на този конгрес? Между нас да. Важното е, че ни чуха и партньори, които до момента не бяха в кухнята на нашите желания и на визията ни за развитие на България като 4 сезона Balneo Spa и Wellness дестинация. Според вас България има ли шансове да се нареди сред топ спа дестинациите в Европа? Тя вече е в втората редица. Това не е мое мнение, това е мнението и на колегите им от Европейската спа асоциация и на Българския съюз по балнеология и спа туризъм. Трябват ни още няколко години да поработим, за да бъдем сред лидерите. Абсолютно го казвам отговорно, защото България е на стратегическо място. Имаме добър комфорт от гледна точка на сигурност, което е много важно. Виждате какво се случва в големите държави. Имаме ресурса, инфраструктурата започна да се
се подобрява. Инвестициите в сектора са наистина на страхотно ниво. Цените са ни конкурентни. Имаме персонал, имаме университети, които произвеждат кадри. Важен е въпросът как да ги задържиме. Това е голям проблем. Основното нещо, което имаме да работим, е повече полети, специално в сезонните летища. Това е много важен въпрос, защото хора тръгнали да рехабилитират, искат максимум един час да пътуват след това. И добра реклама, като важна презентацията, която ще направим. Вече 11 години съществува Буфпа. Коя е била най-голямата трудност, която сте срещнали до сега? Да намерим повече съмишленици, защото преди 11 години бяхме 5 човека. Тогавашният екип беше малък. Господин Шарлопов като председател поведе хорото и малка група ентусиасти от някои дестинации решихме, че България не може да бъде спамен-де дестинация. Как си представяте България? Как си мечтаете да изглежда след 10 години? С много добра инфраструктура, спокойна, чиста. Тук е местото да кажа, днес се чух с колегите от Велинград, които имаха протест във връзка с урана, който трябва да се взима решение на къде да се върви. Важно е кметовете да решат дестинацията ще бъде здравна или ще бъде индустриална. Говорихме с колежката от Унгария Чила, която каза това не е лесно решение. Преди 15 години в Унгария са го взимали в някои дестинации. Няма варианти двете. При тези направени инвестиции в Велинград нямат варианти. Те трябва да продължат да развиват балнео спа и уелнес туризма. Тоест, това са едни решения, които държавниците трябва да ги вземат. Пожелаваме ви много успехи и още много кураж и дръзновение, за да продължите да правите това, което правите. Благодаря ви на вас, много късмет.